Здравейте! Това е първият фестивал на тиквата. Миналата година го проведахме като седмица на тиквата, съвместно с детска градина Юрий Гагарин и основно повечето дейности бяха там, като също имаше един завършек на центъра, но не беше в толкова голям мащаб. Тази година по инициатива на певицата Радостина Йовкова, която е родом от Малко Търново, решихме, че трябва да направим наистина нещо по-мащабно, защото миналата година имаше голям интерес. Това е първата причина. Втората е, защото искаме да противодействаме на Хелоуин с един български празник, да бъдем облечени с народни носии, да представим нашите автентични български тикви, да направим съвместни дейности с млади и с стари. Участваха децата от детската градина в Малко Търново, участваха жените от фолклорен състав Филек, който е на 42 години вече този състав. Така предаваме традициите на младите поколения. Имаше песни, имаше танци, имаше автентични ястия с баници от тиква, имаше печена тиква, така че времето пък беше прекрасно. Повеселихме се, видяхме се и това може да се каже, че е завършек на летните празници. От тук насетне предстоят зимните. Виждаме много различни видове тиква, виждаме много красиви носии. Малко Търново продължава да запазва българското в пълния смисъл на думата. Да, ние пазим българското, ние сплотяваме хората, на нас ни помага общността да бъдем заедно, да работим за хората и с хората. Тиквите, които виждате толкова красиво изрисувани, ги изрисуваха децата от детска градина Юрий Гагарин Малко Търново. Имахме участници от село Граматиково. Да кажа, че те също се включиха в нашата инициатива. Благодарни сме и на малки, и на големи, на всички. Имахме 3 конкурса, вече наградихме участниците. Много сме щастливи, че Радостина Йовкова беше лице на фестивала.